В Бургас започна проверка за недекларирани имоти и коли. Нова операционна система, създадена от българин, бе пусната официално днес. Вие сте с обзорните новини. Аз съм Ботю Карабаджак. Новините. Днес официално бе пусната новата операционна система Шнурикс, създадена от българина Шнури. България е горда със своя син. Изобретателят не пожела да даде интервю, но успяхме да се свържем с специалиста на операционната система, господин Жорж Гламов, който специално за нас даде интервю. Какво мислите за новата операционна система Шнурикс? Много велик Шнурикс е, обаче за съжаление само много светнати хора трябва да работят с него, за да го накарат да работи като хората. Господин Гламов, появиха се слухове в пресата, че дейта центъра на НАСА ще бъде прелокиран в дома на Шнури. Какво ще кажете по тази тема? Значи с новата операционна система Шнурикс се постига много по-високо ниво на стабилност, бих казал. И също така искам да ви изтъкна, че освен дейта центъра на НАСА ще има и много други такива добри приложения на тази операционна система. Значи тя операционна система като цяло, Шнурикс версия 1.0 е много стабилна. Важното е DNS някъде на майната си. В смисъл, ако DNS е някъде вътре в рамките на една съща сграда, а не през 4 квартала в 5, тя не може да работи стабилно. Точно това е силата на тази операционна система. Бих казал даже, че тя няма нужда от RAID, няма нужда от ZFS. Тя е по-стабилна от всичко друго, което може да се сетите. Тя работи без хард диск, вие разбирате ли тази работа? Няма нужда от инсталация, няма нужда от даунлоад, интернет ни трябва. Те така. А вие като виден специалист на тема Шнурикс, бихте ли ни обяснили, получи се изтичане на вътрешна информация, че дори от гейтвей няма необходимост от гейтвей тази операционна система. Много ни е интересно на нас, бледите индианци. Как става този номер? Естествено, че няма нужда от гейтвей. Как да има нужда при положение, че дори Cisco вече по друг начин си конфигурират мрежите? Какво е това IPv4, какво е IPv6? Няма нужда от такива неща. Това са отживелици, господин. Новините.